Какво става, хора? Днес ще играем Roblox Scary Teacher. Вече не ми се играе, няма да играем. Roblox играем част 6. Поне искам да ви забавлявам приятно видео. Така, чаптър 2, чаптър 1 или чаптър 3. Аз съм правил някои месеци, съм правил някои от йога. Да. Добре, занимава с йога. Мария на йогата е много силна. Мария, вие правите ли заедно йога? Аз от тогава след това ми се наложи малко. Защото така вече да снима. Но никога не съм пяла. Не съм летяла. Това не е момиче, което... Но така решихте доста да бъде част. Категорично се. Чакайте да чуем, които пеят. Да. Какво си категорично за първи? Да. Добре, караме към участие номер 5. Яна Сумиерката. Яна работи в френски танц, където пее в заведение, известно с френските си шансони. След връщането си в България се развива в съвсем друга сфера, но свързана с Франция. Вино. Днес тя е сумиер и търговски представител на известна марка бургундски вина. Хобито е да гледа корейски драми. Вие сте също член на корейски драми? Няма ли никой? Само с корейски драми се занимава. Аз не мисля да влезам навътре. А тук дядка, бабката се бужат. Ще се запиям. Така. Сега. Също така. Смятам, че не пее. Че не пее. Защо го ще не бъде? Не знам, въобще вид по начина, по който прекалено такъв бизнес зама повече... Сумиерство е бизнес. Точно така, сумиерство е бизнес, ама това няма значение. Ние толкова хора познаваме, които имат някакъв бизнес, но си става. Ние също сте в бизнеса с вина. Предлагам да ви се струва историята... Аре, има ли някой? Толкова чак известна фирма в България за бургундски вина. Не знам толкова чак да е толкова популярно бургундско вино. Ето я. Не мога да повярвам. Част първа. Ден първи ден. Ние сме част 6. Човек, как някой пуснал музиката? Не. Човек, сериозно. Тази дядка... Значи, има ли някой? Не. Как могат да се появяват? Назаем шпра... Гранушки, бабушки. Айде, тенкс. Така. Как? Бах ти лошата баба. Сериозно ли бе, човек? За малко ще ме удари. Взимай си паницата и започни да правиш омлета. Не, аз съм изморена. Аз ще рекам, защото тя ми се запива. Не мога да повярвам, тя ще ме удари. Така ми говори... Как станало това? Външния вид, начина по който държеше, както стоеше в първия момент. Без да има предвид, че тя е пяла в хор. Хората в хорове нямат навик да държат микрофона. Така е, но... Добре, Емилио. Ако нямате нищо против, разрешавате ли? Разрешавам ти, да. Благодаря ви, господин Миро. За мен е чест.
Ето вижте ли сега, тук изглежда спокойна, сега изглежда малко стресна за тук студио. Сега съвсем различно. Има една игра с Асьор. Ще намаля звука, че е шумна. Мисля, че момичето носи табла за първи Не път. обичам да е шумна. Не да щат. Гаден звук. Камерата ми заби току-що. Виж сега, когато я гледам така, нямам... What? Но когато видяхме на видеото, някакси ми за момент започна някакво колебание в мен. А ако отидете на вечеря, Но мисълта, колебанието ще изчезне. Но разбрахте. Аз имам подозрение за цялостното предаване до момента. Така? Според мен са се опитали да заблудят господин Маринов, са сложили 1, 2 и 3, един до друг хора, продуцентите, с надеждата той да изгони някой от тях. А според мен той оцели, че 1, 2 и 3 има много талант в тях, защото след 1, 2 и 3 ми е направил впечатление, че и 4, и 5, и 6 той не си смята за певци. Значи, Митко, на теб ти е много трудно това да го разбереш. Трудно ми е и ако след предавица това ще мина нататък, да не се излага. По-добре. Последният участник са всъщност двама души и сега ще разберем защо. Представям ви участник номер 7, Валерия и Виктория близначките. Валерия и Виктория са близначки от село Конуш и се явяват в шоуто като един участник, което означава, че или и двете пеят, или и двете лъжат. Работят в мрежова организация за продажба на парфюми, от малки се занимават с народна музика и имат собствена фолклорна формация. Има ли се общо граждани? Няма толкова, че... Да, приличат си. Тук внимавайте, че вие сте малко лабав, господин Маринов. Тук да внимаваме, да не стъпи минус. Том си мислиш, затова ти си лабав. Просто ми минават такива мисли. Вие ли? Просто... Да. Пеете ли лъжат? Сега да не... Пеете ли лъжат? Пред мен лъжат. Защо господин Маринов? Ами, не знам. Не мога да кажа. Не мога. Може би видеото, като видим още допълнително. Добре, да видим видеото. Според мен Господин Маринов, пеят. да, според неговата талка пее. Защото Да? в факта, че са близначки, няма как да измислям това в автобиографията. Дала е. Вижте, вижте с друга класа е. Да видим. Народна песен. Ето. Да. Пее с думи. Добре, и синхрон взимате чашата. Те синхрон заспиват сигурно. Това е като огледален образ, просто не е истина. Да, ето виждаш как се усещат близначки. Едната обаче има като Представи да... Пеят. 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 Има нещо, което ме кара да се... Казах, че не пеят, но сега като видях видеото и начина по който артикулират, Да. колебая се. Аз забелязах една разлика Само между... нещо да кажа, между две. колкото по-добре артикулират според мен на видеото, Те искат, толкова по-голяма е възможността да искат да ни заблудят. ама то няма място. Като продуцент. Не, той вече... Ще ме бутнете, че... Разсъждавам като безработен. Водист. С това Пре, слагаме, уважаеми... аз ще имам другото. Или пък Точка и край. ще забавлявам. Сигурно да направиш... Как сега си направя омлет, защото ти явно Че няма. трябва да Виж, аз трябва да се... Ами вземи си Играчите. Вземи си Айде, пеят. че Кой според теб трябва да и вие трябва да се спасявате. Вече верно Както е. предположението съм в игра и не мога да Моля, защото това е ами като си в играта ти направи омлета, бе. не това е онлайн игра, не мога да се спра. Така... Можеш да се спреш, как да спра. Тогава на дейта Мале, няма да ядеш. Изиграй си играта, само че по-малко. И оттами няма да ядеш. Какво ти става, маняк? На теб какво ти става, маняк? Аз ми Аз спомена съм как ти си А. добре. Служи три, не ми е тая. Но две А, са прави. викаш, нема го ядеш ти и аз да ми е на мене. Две са оправи. Значи аз ти казвам две яйца, ти пак не стана три. Става повече като омлет. Ако иска служи три, зависи колко ще... Как ще ти хареса, аз го правя с два. чика, С две яйца. как започва да убива всички. Не имах се. Тази чика е...
слагаш салам, ще сложиш кабалче. О, добре, ако такова, ето, яйце. Ако искаш чукай още на яйце, айде. Ще може ли Защото просто и без да... това е едно. Добре, добре. Thanks. То няма повече. Има, аз съм купила още яйца. Нищо, чукай. Гоствай се. Побелки в празната кора. Добре. Мах се. Непослушник. Сега вземи лъжички и ги разбъркай, ама какъв колбаш ще си нарежеш? Кое? Какъв колбаш ще си нарежеш? Това става. Може, това може и оня камчета, ако искаш. Има камче вътре. Нарязали сме камче. Но съм. Видя ли го? Ако искаш... Не бе! Трябва да малко салата камче. На кен. Да. Ама нарязан. Така, нарязан. Да, дай го. С кое искаш, де? С кое Хора искаш? и комбинирам. Ти си импровизираш, може. Вземи една виличка Разкажи ми малко повече и разбъркай. за себе си. На 21-та година съм четвърти курс при професор Етиен Левин. Обичам го много. Колко да сложим? Ама първо разбъркай ръчицата, мама. Разбъркай ти ръчицата, да, разбъркай. Не мога, как се Можеш, можеш. Тя ми помага Значи ти трябва после ще си обясни. Това така. Сигурно ли ако изпейки балонинки? Добре, когато ще ги разбъркаш с Как се цялото. бърка това? Нямам синя представа. Добре, сега, супер. Дай сега... Ето го Не е нарежи. супер, трябва После да нали ще го има. разбъркаш с това, с... За ваша голяма радост. Така? После яйцата нали ще ги разбъркаш Ще заедно с започнете салама, по този с начин да кашкавала. промявам изобщо себе си. И че дали не съм урисан, да пея така. Колко яйце гадно да му. Днеска знаеш какво чух един от фитнеса? Изял е 3 сурови яйца. Мария, Как извинявай, става? казвам в присъствие, но... Вие какво направи? Но искам си запазя за тази седмица от Ще този се салон. опитат да го Добре, значи впечатлят. Аз съм извън асансьора малко. Косата ми е пък главата. Хора не могат да повярват. Той е салам В втори кръг ще се случи нещо много важно. Господин Ринов, за първ път ще чуеш участниците ни да говорят. Така ще добиеш по-дарна представа за техните Кое е по-хубаво? Освен, че ти разкажат любопитни неща за себе си, някои от тях ще демонстрират и допълнителен талант, ако има такъв. Но понеже знам, че си много Аз оставя и... малък, повтарям. Сега си ги нарежда Само също. А с лепи, не без клепки. лъжците лъжат, че пеят, Не, а за останалото или лъжат, или не. забеляваш ли колко съм изпукал днес? Виж сега, Венция, така си ги нарежда. Участник номер 1. Номерът, Айде, бе. Стига толкова таланта, нали? Това слагаме. Това слагаме само. Ще кажеш много гнусно е. Влюбен съм от много малък в нея, много искам да стана професионален певец, но живота ми така се стече, че аз съм шофьор. професионален. Професионален. Като нарежда. Да, ама Може би да представя Ивайло пред вас. Пее ли, не пее ли, гласа, темпъра. Аз все още продължавам да мисля, че той много Нарочно обича ми да го пее. направи. Да, аз ти казвам пропорциите, а ти вече си експериментираш в бъдеще. Мама, мога да живи. Не знам какво ти харесва. Еми, не знам какво ти харесва. Надявам се да ми хареса. Бягаме. Сега, прежери ти работи и това го кашкавал. И може да кажа. Може ли да се може да се фираш? Да, защото някой Ивайло в твоя живот вече не мога. Аз подкрепям усещането на Веселин Маринов, че Ивайло може да пее категорично. Добре, да видим към участник номер 2. Джулия Автободжитова. Добре вечер, Джулия. Добре дошла. Здравейте. Добре заварили. Два интересни факта за мен. Първият е, че току-що ми се запуши ухото, едва и аз си чувам гласа. Вторият е, че съм кръстене на песен на Емил Димитров. Дядо ми беше художник, както вече разбрахте. Следила съм неговия талант, той се чувстваше и аз да бъда художник. Но баща ми барабанист, бившият си приятел барабанист. Съответно, съвсем естествено аз да пея рок, отново в група, която вече не съм, разбира се. Да,
единствено коли, това е основното занимание в момента. Искам и се да правя късо видео, така чао. Продължа